За 20 години, в които съм в комбината, съм се научил едно нещо, че много е важно, когато човек сутрин стане и тръгне за работа, да идва с удоволствие на работа. Да знае, че няма стрес на работното място и в тази връзка, когато сме работили с колеги по даден проблем, примерно коментираме. Единия казва, трябва да се случат нещата по този начин, другия казва, трябва по друг начин да се случат. Е много важно дори да си началник на някои хора, е важно да се слушаш в съветите на по-опитните, защото опита си опит и нерядко се оказват прави за много неща. Наставник съм на ученици от дуалното обучение и в тази връзка искам да кажа, че за мен този начин на работа и тази инициатива е много добра, защото самите момчета могат нагледно да видят на практика как се случват нещата, а не само на теория, защото едно е на теория, едно е на практика. От тези момчета, които през годините минаха вече, не само и те печелят някакъв опит за по-нататъка в житейския си път, но и компанията може да отсее момчетата, които се справят с конкретните задачи по-лесно, така да се каже, защото всеки си има силни страни. Не може всеки да знае всичко или всеки да разбира от всичко. Няма такъв човек. Много пъти вече ме избират за най-добра професията. Това не ми е самоцел. Щом колегите така са решили, може би заслужавам, както заслужават и много мои колеги. По-скоро е награда за колектива, който стои зад мен, отколкото моя лична. Много зависи от ръководителя, за да направи един успешен екип. Трябва да се доверява на хората си, да има доверие в хората си. Затова е много важно как си подбереш екипа най-напред. И аз мисля, че съм си подбрал добри и заместници, и подчинени. Искам да си харесат работата, да я обичат, да са трудолюбиви, да са изпълнителни, да мислят какво правят и как го правят. И в това общо взето се крие тайната в успеха. Ръководителя е нещо като диригент на някакъв симфоничен оркестър. Няма да говорим за Виенската филхармония, както беше преди години Херберт фон Караян. Не мога да си смятам като него, че съм на такава висота, но все пак всеки ръководител е като някакъв успешен ръководител. Много е важно да подчертаем. И като някакъв диригент на оркестър. Той ще те ръководи, другите всички трябва да карат в някакъв синхрон с него. Започнах работа на АСРЕЛ през 2006 година. Първо бях назначен като общ работник в обогатителна фабрика. След това трудовия ми процес започна в отдела по хеджиране. След това към отдела бяха обединени и други дейности, в това число застраховане и управление на паричните потоци. През последните няколко години към него е свързано реализирането на продукцията. През последните години зелената сделка и прехода към нисковъглеродна икономика допълнително водят до повишено търсене на мед, което през следващите години се очаква да доведе до увеличаване на дефицита и в същото време това да оказва положително влияние върху цените. Това, което отличава АСРЕЛ Медет от другите компании, е политиката, която води, както по отношение на производството, така и по отношение на екология и здравословни и безопасни условия на труд. Цели използването на най-съвременните методи за производство, внедряването на най-добрите световни практики. Първият работен ден беше много отдавна, преди 30 години. Запазил съм някакви спомени. Една част от бригадата бяха съселяни от село Оборище, с които се познаваме. Помагали са ми, учили са ме, дали са ми основата
как се работи в тази професия, за което съм им благодарен. Работата е динамична, интересна, всеки ден е ново предизвикателство и се стремим да се справим с възникналите задачи. Екипната работа е на първо място и добрата взаимовръзка между отделните звена. Компанията върви напред първо заради усърдния труд на всички работници и служители в компанията и най-вече заради добрия мениджмънт и управление на компанията. Сина ми Стоян проявява голям интерес към техниката, има желание да се занимава с техника и с машини. Насочвам го, уча го, надявам се да се развие по същия път. На мене, на семейството си и на колегите на първо място пожелавам здраве и все така да проявяват отзивчивост в работата и да постигат високи резултати. Идвала съм тук още като ученичка, значи по наше време можеха деца да влизат, когато са работили родителите ми, влизаха в комбината. Впечатлена съм била, те тогава бяха в Рудника, виждала съм големите машини. Контактите ми са били повечето с багеристи, белазаджи и така нататък, които с нас са отнасяли много добре. Не знам, аз не виждам трудности да оцелявам в мъжкия свят. Предпочитам да работя с мъже. Влязох в комбината още като дете, 17 годишна, нямах навършени 18 и сегли ми трудостаж е преминал в този комбинат, като съм преминала през няколко работни места. През експлоатация, през бензиностанцията и сега вече почти 7 години съм тук в Централна ремонтна база. Работя това, което обичам, това ми е професията, за която съм мечтала. Още от първия ми работен ден съм се впечатлила от крановете като цяло. Когато имаш на среща си колеги, които са отзивчиви, както в случая аз работя изцяло с мъже, които много ни помагат. Колектива е малък, но сплотен, помагаме си взаимно и работата си върви. Много е важно, когато започваш, когато си в началото, независимо дали на професионалния си път, дали при срещата с човек, дали при оформянето на едно приятелство, много е важно какво ще видиш на среща си, как ще влезеш в това. Дали ще влезеш с страх или ще влезеш спокоен. С какво ще влезеш е важно. Когато започвах преди 30 години работа на Сарел Медет, аз влязох спокойна, защото човекът, който ме посрещна на 4 януари 1993 година, беше господин Цорков. Защото той поздравяваше всички, влизаше във всяка една стая, поздравяваше всички с новата година. Видя и мен, казаха му коя съм, казаха му, че съм човек, който започва работа. И той ми каза: колко хубаво! Хубави хора има. Хубави хора има тук. Каза го с усещането и за мен, и за хората, които са около него. И аз бях спокойна. Защото много хора влизат в работните си отношения със страх. Много хора биват посрещани по начин, по който не се откриват, не се отпускат. Докато при мене не беше така. Аз бях посрещната с от хубав човек и пребиваването ми тук 30 години беше хубаво. Част съм и от арт-клуба, който също беше нещо хубаво. Нещо, което аз мога да определя като едно сърце. Бях част от това сърце, което беше пулс и е ритъм
Говоря в минало време, защото визирам хора, които физически не са до мен. Но те винаги са част от това сърце. И това сърце винаги ще бъде такова заради тях. Първия ден на 1 март 1993 година. Спомням си нещо, отидох на место, където мелници и такива, мащабно много ми се е видяло. Това много ми се рисуваше и съжалявам. Значи в главата съм нарисувал 1000 картини, ама реализация малка, че тогава бяха такива смените. 5 дена работа първа, 5 дена втора, 5 дена нощна. И като е първа смяна и съм на работа, не мога да рисувам. То идва отвътре и върху бутуша с клечка си рисувах. Даже Ненчо Каратанасов тогава беше млад механик, беше станал. Той ме беше забелязал, че го правя това нещо. То няма, трябва да го направим, че подивявам. И запалях цигари, скицирам на бутуша. Той веднъж дойде в битовката и ми донесе листови моливи. Вика, ето ти листови моливи, рисувай. За мен най-важното е човешкото. Приятели са ми били от висшето ръководство на комбината и с най-обикновените. Най-цена първо човешкото и след това цена таланта, защото всеки има талант, от всеки един човек има талант, но вече там много е важно да имаш пък дарбата да го развиеш този талант, за да може да общуваш с хората. Това е. Човешкото е най-важното. Навсякъде си е първосигнално и беля да стане нещо, да можеш да подадеш ръка и не да си обърнеш гръб. И дори да не е физическо, душевно да има някой да се е свил, че има някаква болка и да му не подадеш ръка, не е колектив това. Да тръгнат с човешкото, младите си, човешкото си да носят, да имат желанието мерака да работят това, което е най-важно. Без мерак не става нищо. Това са 40 години трудов стаж. И с доста хора си се срещал в живота и доста отпечатъци има в тебето. Не може да ги забравиш, да кажеш, от днеска съм пенсионер, да забравиш хората. Не става. Така и да, в един момент ще ми липсва това, че там сме едно семейство.